Омръзнали ви от пишман оферти, в които се твърди, че се намират на 5 минути пешеходно разстояние от центъра? Нека да ви покажа нещо, което се намира само на 5 секунди от центъра. А то било на под 5 секунди пешеходно разстояние. Вие спомнихте, че се шугувам с вас. Заповядайте навътре да ви разкажа малко повече за този прекрасен имот. От единия край се намирате близо до градската градина, както и до главната на Пловдив. От другия край сте в непосредствена близост до МОЛ Марково тепе, до Алеша, до Медицинския университет, Младежкия хълм и абсолютно всички комуникативни точки на града. Апартаментът се намира на 4-ти жилищен етаж, се състои от 126 квадратни метра площ, разпределени в широк Г-образен коридор с мокро помещение и 2 санитарни възела. Един от които се намира в основната спалня, която е почти 20 квадрата и също така разполага и със собствен дрешник. Холът е със северозападно изложение и гледка към Алеша, което ви улеснява в охлаждането на жилището през лятото. Заложени са тръби за парно, които всеки може да инсталира по собствено желание. Със сигурност ще имате нужда от място за паркиране, затова има 1-2 подземни гаража, които ви очакват. За повече информация посетете нашия сайт.